трябва. Това, което ни предстои днес, е изключително сложна манипулация. Първата от няколко поредни, тъй като проблема е доста комплексен и не можем да го решим в една операция. Касае се за два зъба, централен резец, горен централен резец и латерален резец, които са с дълга история на възпаления, стара фистула, неадекватно лечение ендодонтско, както и неадекватно изглеждащи корони. Зъбите по план трябва да махнем короните, да извадим зъбите, да възстановим костния обем, който е загубен в голяма степен поради възпалителния процес. Да възстановим мекотъкания обем, също така да поставим два импланта и да възстановим в най-голяма степен изгледа на сайта, така че да изглежда като другата страна, като малкия и голям резец отляво. Доволно сложна задача, особено свързана с появата на папила между централния и латералния резец, при положение, че тя сега напълно отсъства и е почти негативна. Първата част, днешната операция, е свързана именно с възстановяване на костния обем. И първа част на възстановяването на мекотъкания обем. Имплантите ще ги поставим в последваща отделна процедура.